Да си поговорим и за фалшивите уебсайтове. Имам чувство, че да, наистина, много страшно място е. Все едно вървим през някакви капани в това дигитално пространство. А какво представляват фалшивите сайтове? Предполагам, всички са попадали на такъв уебсайт, но разбират накрая. Обикновено, какво се случва? Влизаш в някакъв уебсайт Хикс, който ти си написал в Google, че търсиш, ще си купиш. Ще дам пример с маратонки, защото братовчет ми така изгоря с едни маратонки. Пишеш маратонки, Nike, излизат 26 000 уебсайта, но ти решаваш да кликнеш на страница 10 в Google на 28-я уебсайт, което е абсолютно грешка, но така решаваш, защото там цената била много по-евтина. Кликва, плаща ги и след един месец пристига една кутия, вътре има шал, който струва 2 лева. И ти в този момент виждаш, че си измамен, но първо ти си получил някаква стока. Наистина си получил стока. Не тази, която си поръчал, но си получил стока. Опитваш се в банката да обясниш, те казват я ни дайте този уебсайт, ние ще разследваме. Около 2 месеца отне всичко, той парите не му върнаха, нито от банката, нито. И в крайна сметка нищо не можа да направи, сайтът още си функционира.